И така, давам думата на колегата от Конфо, един от нашите спонсори, на които благодарим, да ви разкаже и покаже за Cloud Computing концепцията. Здравейте, Филип Валинов се казва, от Конфо съм. DevOps инженер съм там, т.е. занимавам се с така бекенд частта на нашия продукт, нашите продукти. Ще поговорим малко за Cloud Computing. Така, общо взет общи приказки, без код. И така, защо Cloud Computing? Защото е много модерно в момента. Прекъснато така ми излизат едни реклами, защото като търся в Google и тебе. Самото цяло искам един фундаментален код да се дам точно от това как се справя в момента от Cloud. Вие как бихте точно от момента от Cloud? Всякак може да се тълпа. Всякак. Затова аз така малко по-евангелизъм, по-общичко ще говоря, защото може наистина всякак да се тълкува. Ще спомена после няколко потенциални юзкейса. Всякак да тълкуваме. Имаме... Значи Cloud Computing е... Така в общи линии да си аутсорснеш... Да си аутсорснеш хостинга някъде. На практика е това, по един или друг начин. Аз искам да гледам точно това, че Cloud като цяло, цяло време доста спекулира с фразата, че след маркетингово гледам точка, че едва ли с нея може да купне стейблкоин да се направи Cloud. Да, то е buzzword, като DevOps също е buzzword. На практика нищо не означава ти двете, зависи как да интерпретира се. Ще спомена след малко. Така, Cloud Computing, пак, дефиниция. Имам тук три пликчета за награди, някой може ли да даде дефиниция за Cloud Computing? Аз намерих една. Обединение на изчислителни ресурси с цел обслужване на клиенти в... Да, но няма да получиш, тъй не иска, съжалявам. Един вид да се изнесе нещо като виртуална машина в облак. А какво значи облак? Добре. Това е облак, а? Абе, твоите данни некъде на друго място, простичко казано. Обединение на хардверни ресурси, които предявам на някои тези, това се отразява на работата в средата, ако не може да в апликейшнче. И за това ще говорим. Това е крайният резултат, който трябва да получи с Cloud Computing, но той определено не работи по този начин. Cloud Computing, така сухарската формална дефиниция, която намерих, е дистрибутираното решаване на някаква задача на практика. И Big Data, другото нещо, за което ще говорим, е като цяло Big Data означава, когато имате някакви данни, които са толкова много, че самото им количество представлява проблем за вас да ги обработите, да ги достъпите или каквото и да било. Не може, когато имате проблем, просто да ги сложите в някаква нормална база данни и да си ги достъпвате, както нормално се работи с база данни. Така, защо ще говоря за това нещо? Няколко думи за нашата фирма. Ние се занимаваме с... ние предоставяме тул, с който бизнесът да управлява присъствието си в социалните мрежи. Това е формалната дефиниция за това, което ние правим. Тоест, какво правим ние като фирма? Имаме една платформа, която обединява присъствието на една компания във всички социални мрежи. Т.е. те имат един централизиран пункт, през който си управляват присъствието във всичките социални мрежи. Например, ако имате верига ресторанти и всеки ресторант си има собствена Facebook страница, собствена Twitter акаунт и така нататък. И може да имате 1000 ресторанта. Имате там 5 социални мрежи, примерно, в които имате някакви страници, там LinkedIn, Google+, Facebook и така нататък. И не може 5000 страници да ги управлявате на ръка, там, примерно, като пуснете някаква промоция на нещо, да на 5000 страници да се логнете и да поснете, че имате промоция. Трябва ви някакъв тул, който да централизира всичко това. И ние правим точно това.
Освен това, много фирми използват социалните мрежи като такъв директен канал за комуникация с клиентите, т.е. примерно за support канал. Като искам да си, като не съм доволен примерно сметката си за ток, аз пиша на страницата на Elm или на Chess и те ми отговарят много бързо. Защо ми отговарят бързо? Защото някъде използват такъв, точно такава система като нашата, която нотифицира някой, който има там support отговорника. И той се логва, вижда, логва се в тази система, вижда, че аз съм задал някакъв въпрос и той му отговаря. При него целият интерфейс е като на тикет система, примерно, докато цялото нещо се транспонира в социалните мрежи. Така, значи в общи линии какво правим и защо ще говоря за клауд въобще? Така както казах, значи, при нас хора, при нас клиентите ни създават някакъв контент през нашия софтуер, публикуват го в там всичките канали, които поддържаме, след което те могат да ние обединяваме, ние следим за всичко, което се случва си за социалните канали, свързани с техните постове, с техния контент и го обединяваме на обратно на едно място. Правим метрики, колко са популярни, дали добре се макетират и така нататък. Предлагаме възможност да се рекламират и така да таргетират рекламите си, така че да постигнат максимални ефект с максимално малко пари, защото ние знаем реално погледнато, понеже използват нашите системи, ние знаем какъв е техния бизнес и какви са техните желания, така че можем да маркетинговия бюджет за реклами, можем да го оптимизираме по такъв начин, така че да е много по-добър ефект, отколкото ако просто пуснат реклами в Google Ads, примерно на горица на сляпо. И правим метрики за абсолютно всичко, така че те да могат да видят какъв return on investment имат за това, което правят. Също така работим и с много екстерно провайдери. Тоест, ние на практика връзваме всичките апита на всичките големи социални мрежи, на всякакви други външни доставчици и освен това ние използваме външни услуги, които интегрираме в продукта си. И цялото това нещо е така доста динамично, доста непредсказуемо като поведение, защото ние и зависим изключително много от външни доставчици на услуги. И това нещо не бихме могли да хостнем на класически сървъри по никакъв начин, просто като никога няма да работи, ще пада напрекъснато. На какво си пишем нещата? Пишем ги на PHP главно, на малко Python, малко C, като бази отзад имаме SQL, Mongo, Elasticsearch, SQL бази данни, имаме и Node.js, имаме и Ruby и като цяло всеки от нашите девелопери може да ползва това, което иска като tool, стига да може да се обоснове, че това е правилният избор за задачата, че това ще реши проблема по най-добрия начин. Това пак е нещо, което може да направите само в клауд. Така, във всекидневната работа, какви проблеми има, нали, една фирма като нашата, какво правим, има някакъв продукт, който е така доста популярен, расте непрекъснато и какви проблеми има една фирма като нашата? Първо, имаме непрекъснато натоварване, което расте. Всеки изминат ден ние имаме по-голямо натоварване от предишния ден върху сървърите си, защото просто бизнесът расте. Имаме от чиста програмистка гледна точка, разработваме нова функционалност, която също изисква нейните си ресурси. Понякога може да се окаже, че някакво елементарно число, което се добавя на фронтенда, удвоява отдолу изчислителната ни мощ, нали, на всичко, което правим, защото е някаква много сложна сметка, която се прави. Пак въпросът за Big Data. Работим с големи количества данни на много клиенти. Нещата растат с гигабайти на ден. Тия неща, нали, самото пазене на тия данни, елементарния ретривъл, както на предишната лекция ставаше дума за Facebook, че
че интерфейса на Facebook не ти зарежда всичките там всичките ти постове, ти зарежда 5 поста и ако скролнеш ти зарежда още 5 и така нататък. Причината за това нещо, че те потръгнат и вая всичките постове, те не могат, нали? Те имат терабайти върху терабайти данни да изфилтрират точно твоите постове от всичко. Това е невъзможно. Съответно имаме и първо такива статистики, аналитикс, и освен това и правим и някакви прогнози върху поведението на потребителите и върху статистиките. Това нещо пак е, което пак с пример с интерфейса на Facebook. Когато вие си влезете в профила, тръгнете да скролирате, в такъв случай те могат да предположат, че вие ще... Че вие сте тръгнали нещо да търсите назад в историята и те започват да ви зареждат данните преди вие да сте ги достъпили, старите ви данни, които ги няма. Те са някъде забутани на някакво много забутано място и тия данни не са там, където не са на едно място всичките ви данни. Само най-новите неща са реални по техните сървъри, всичко по-старо е някъде забутано на някакъв ефтин сторидж, който ефтин, но е много бавен. И затова не ви се зарежда и веднага. Така, и още два проблема, които всяка на фирма има, особено в днешни дни, са security и availability. Като за availability клиентите са много, много такива sensitive, когато те са си платили за някакъв софтуер, който го няма. Това е страхотна драма, дори да го няма за 30 минути. Има сервис левел агримати, нали, самите ни клиенти примерно имат някакви сервис левел агримати, които те трябва да спазват. Така че ако и за 10 минути нашата система я няма, това е грандиозен проблем и за тях, и за това и за нас. А как се решава ли въпроси с availability? Сега ще казвам. Така, защо cloud computing? Значи първо, дава ни гъвкавост. Можем да използваме различни езици, можем да си вдигаме колкото си искаме сървъри. Няма нужда да се занимаваме с физическата страна на нещата, т.е. тук е изгорял един диск, там е паднала мрежата и така нататък, на Тори. По-ефтино е, защото можем да използваме точно толкова ресурси и числителни, колкото ни трябват, и може да скалираме безкрайно. Една схема, горе-долу представлява всяко модерно приложение, разделено е на три слоя, така грубо. Имаме, ако приемем, че това тук ни е клиента, в такъв случай той се връзва към фронтенда на приложението. Фронтенда на приложението си говори с бекенда на приложението, по някакъв API примерно, и бекенда се връзва към базата. Съответно, самия бекенд на приложението може да ползваме външни услуги. Това се нарича така мултитир приложение. Като цяло имаме, нали, стандартните слоеве са Presentation, Application, Data Tier. Защо това можем за клауда? Защото ние тия неща можем, нали, никой не е казал, че всичко трябва да се хвърли от клауда. И ще видим и, че не всичко е подходящо за клауда. Така, значи, какво е хубавото на клауда? Хубавото на клауда е, че е много прост, много бърз. Глупости. Това са dedicated серверите. Да, така, значи първо dedicated серверите. Повечето хора са още ползват dedicated сервери. Ще ползват dedicated сервери, защото от 20 години не се ползват. Всички знаем как работят. Прости са, нали, в смисъл, от тази гледна точка всичко е много обозримо. Знаем точно колко са бързи. Общо взето, така, познато е. Проблемите на dedicated серверите са точно това, че падат, примерно. Нали, ние не искаме да ни пада сервера, а не искаме да си вземем два сервера, само защото един от тях може да падне и да пазим и ние същи данни върху двата, да не би случайно нещо да стане с единия. Нали, това е хабая на пари. Освен това, когато имате някое по-голямо приложение, вие там имате някакви много големи пикове на употреба и така нататък. И примерно може да се окаже, че в 90% от времето 90% от изчислителните ви ресурси не се ползват.
Вие сте, нали, там купили сте си 100 сервера, от които всичките 100 се ползват само в 8.30 и 3 сутринта. През останалото време нищо не се ползва от тях. И естествено, когато паднат физически сървъри, става много голям проблем, особено ако са някъде в щатите, на някой платен хостинг и те ви казват, ами така и така, ние точно това частие нямаме сега, трябва да изчакате 2 дни, което не е вариант, нали, не може така да изчакате 2 дни, защото вашите клиенти ви ръват на телефона. Това може да имате за втъркавари все пак. Не мога да се кажа, че най-мелите са дизастър, когато имаш дизастър полиси. Да, но при всички положения дизастър полисито при хардуарите сървъри ще ти излезе по-скъпо, отколкото при виртуалните сървъри. Много, много по-скъпо, защото ще имаш някакви напълно айдъл машини, които нищо не правят. Това е хубавото на клада. При клада ти можеш пак да си правиш бекъпи, които така или иначе трябва да правиш, така или иначе трябва да имаш някакво дизастър полиси, но няма нужда да имаш реално пуснат хардвер, който да седи и да чака. Може когато нещо се случи, тогава да си дигнеш някакви виртуални машини, така че да не плаща за тях през цялото време. Освен това, клада много лесно се използва, имате там някакво графичен веб интерфейс, отивате там, цъкате си New Server, казвате му зареди ми, ето тая версия на Linux или зареди ми той бекъп е от там. Много е лесно, няма нужда нищо да разбирате от компютъри, там само седите си цъкате и може да напъртите сметка за много пари и да дигнете много сервер. Клауда също така е сравнително стабилен, т.е. съществува потенциалната възможност, ако имате късмет, когато има някакъв хардуарен проблем някъде, имате една виртуална мина, имате там някаква клауд услуга, при която хардуара върху който върви тая клауд услуга пада. И вие не разбирате, защото всичко се мести напълно прозрачно за вас на работещ хардуер. Да, най-обрът. Примерно. Обаче това нещо всъщност не работи точно така. Ако използвате някаква такава софтуер за сервис, примерно Gmail, в такъв случай да, обикновено това ще бъде случай. Нали? При Gmail 100% непрекъснато им се разваля хардуера, но на мен никога не ми се случва да не мога да си отворя Gmail. Обаче, ако си вземете инфраструктура за сервис, т.е. виртуални сървъри, те като паднат, си падат и никой не го интересува. Така, това минусите на клауда. Значи, първо, при клауда имате, особено ако използвате, след малко ще кажа какво е инфраструктура за сервис, но много често имате едни флуктуации в хостинга, който имате, които са необясними за вас. Тоест, вие сте си наели там нещо, някаква изчислителна мощ, която не винаги имате. Понякога е там, понякога изведнъж част от нея изчезва и не може да си обясните защо. Също така, cloud провайдерите обичат да ви така дискретно да ви намекват, че нали, така, дискретно да ви потикват да се хоствате само при тях. Тоест правят един много нежен вендор локин, като ви ограничават възможностите за интероперабилити с външни услуги. Така че нали, постепенно всичко да изнасяте към един конкретен клауд провайдер и после да се оказва, че не може да се махнете от там по лесен начин. И когато клауд провайдера падне напълно, което също се случва, не чак толкова рядко, в такъв случай сте напълно безпомощни, защото на практика, като ползвате клауд, т.е. като си наемате някакви сървъри, които вие не познаете къде са, нито какви са, що са и как работи цялата им мрежа и нищо как работи, вие се оставате напълно в техни ръце и ако спре да работи техния клауд, вие нищо не можете да направите по въпроса, само можете да се надявате, звъните на съпорта и питате, ще се оправи ли, и това и чакате. Какво представлява клауда на практика? Ако имате един класически дата център, в класическия дата център имате сървъри, имате сториджи и това е обикновено, като си взимате, купувате си 5 сървъра, трябват ви там достъп до 5 сървъра, като се счупи нещо, им пишете, те го сменят и това е. Това е клауда. Клауда е абсолютно същото нещо, само ето вместо да ви дадат достъп до тия 5 сървъра, те вдигат
едни виртуални машини в клъстър върху този хардуер и дават някакви виртуални части от същия хардуер на практика. Така, няколко думи сега за видовете клауд и видовете деплойменти. Най-ниското ниво до хардуер, инфраструктура за сервис, т.е. точно това нещо. Взимат сървърите в дата центъра, виртуализират ги и вие си купувате на части сървърите, виртуализирани. Има и платформа за сервис. Платформа за сервис е вече малко по-високо ниво. Това е примерно Heroku, Google App Engine. Там те ви предоставят услуга, на която вие да си хоснете приложението, за да не се занимавате с нещата на хостинг ниво, чисто административните неща. Само си качвате кода и той работи по някакъв начин. И софтуер за сервис, това е така най-високото ниво клауд услуга и най-често срещаното. Това са неща като Gmail, примерно, като Twitter, макар че Twitter не е. WordPress.com. Примерно, да, WordPress.com. Това са готови приложения, които вместо да се инсталирате на вашия компютър, плащате някакви или не плащате някакъв абонамент, но то е изцяло онлайн. Няма никакви данни при вас, всичко онлайн. Има и различни deployment модели за клауда, т.е. физически как е структуриран клауда. Най-популярният клауд е public клауда, т.е. имате един огромен дата център, където всичко е умешано. Вие си наймате някаква изчислителна, нали, единица изчислителна мощ, която може да се помещава физически до съвсем други клиенти. Примерно Twitter. Twitter използват клауд хостинг. Нали, примерно вашата виртуална машина и виртуалната машина на Twitter се намират на един и същи физически сървър. Това много, нали, това сваля цената на клауд хостинга, защото по този начин се използват с максимално ефективно ресурсите, всичко се разделя на малки частички и се запълва така до максимум хардуера. Обаче това създава един много голям проблем, че примерно когато на Оскарите се снимат там половината холивудски величия, и се постнат в Twitter и всички си отворят Twitter и Twitter падне. В такъв случай вашия сайт ще падне, въпреки че нямате нищо общо с Twitter. Защо ще падне? Защото случайно вашата сет по хардуер се оказа от Twitter и тяхната машина като се претовари и като взема някакъв ресурс на 100%, в такъв случай и вие страдате от това нещо. И това е един от големите проблеми на клауда. За да се реши това нещо, хората си правят private cloud. Private cloud е купуват си хардуер, изолират си го по някакъв начин в някаква изолирана мрежа или цял дата център и си вдигат върху него някакво ниво на виртуализация и това вече за тях се правят cloud. Знаят точно какъв хардуер имат, знаят, че никой друг не го ползва. Много е обозримо, но е много скъпо също така, защото реално момент от това струва колкото физически хостинг. Единствената причина да се виртуализира е за да се разбият ресурсите на по-фини единици. За да се свалят цените, за да се свали цената на този private hosting, много фирми правят community cloud, което е примерно банките. Банките нямат право да си хостват, да се хостват в публичния cloud, защото данните им са. Нали, в смисъл, там има някакви законови стандарти, на които трябва да отговаря хостинга, така че да се гарантира някаква сигурност на данните. Съответно, това, което те правят, е, че те с няколко банки се събират и си правят един дата център и си го делят всичките. И това е, когато, нали, когато този дата център се виртуализира, в такъв случай това се превръща в Community Cloud. И Hybrid Cloud е някакво междинно решение, където част от нещата са в private cloud, част от нещата са в public cloud. Това е което ние използваме и това е което така се очертава като най-годния вариант, най-разумното нещо, което човек може да прави. Така, значи защо това е най-разумното нещо, което може да се направи? Защото клауда като правило той не излиза задължително най-ефтино.
обикновено, нали, по принцип хората ползват клауд, защото много ефти. Можете да си направите безплатен акаунт в Amazon, там с 750 часа изчислително време. Като цяло много ефти. Може да си хоствате сайт за 10 долара на година без никакъв проблем, стига да не е много натоварен. Когато с физически хостинг по никакъв начин не може да го постигнете. Обаче, за да ви бъдат сметките, трябва да ползвате разумно клауда. Тоест, трябва да използвате точно толкова, колкото ви трябва. Ако само добавяте ресурси, когато ви трябват и не ги освобождавате после, ще ви излезе много скъпо. За да направите това нещо, в такъв случай вие трябва да имате много добри метрики в приложението си, за да знаете точно какво ви трябва в този момент и на базата на това колко ресурси ви трябва, да може да дигат и да сваряте сървър. Всички такова провайдери имат API, през които може да ги правите тия неща, така че просто трябва да имате добри метрики, с които да знаете точно каква изчислителна мощ ви трябва в момента. Също така, когато правите приложение, което да върви в клауда, то трябва да върви, трябва да е написано да може да върви с голямо ниво на паралелност. Тоест, когато имате някаква голяма задача, трябва да може да разбиете на 1000 малки парчета, за да може да разпределите по всичките сървъри, които имате. Ако имате някакво single-threaded приложение, което всичко се изпълнява в един процес, така случай няма никакъв смисъл да използвате клауд, няма да имате полза от това, няма да бъде по-бързо. По принцип в клауда нещата седят така, че по-евтино да си вземете 10 сървърчета с 100 мегабайта RAM, отколкото един сървър с 1 гигабайт RAM. Тоест, колкото по-малки са ресурсите, които използвате, толкова по-изгодно ви излиза. И когато си напишете приложението да се парализира добре, ви използвате малките парчета ресурси, а не много няма. За да може да си парализирате приложението, трябва да имате някаква меседжинг система, която да позволява всичките ви нодове изчислителни да си комуницират един с друг. Какво представлява тая меседжинг система? Значи това е някаква меседжинг услуга, която да позволява да се обменят съобщения между серверите и да може да ви гарантира, че тия съобщения няма да се загубят или когато се загубят, ще се изпратят наново. Така че да не се губи. Примерно имате една задача, разбивате на 100 малки части и тия 100 части трябва да сте сигурни, че всичките ще се изпълнят. Ако 99 от 100 се изпълнят, така случай какво правите? Нямате това, не е цялата ви задача. И точно заради това приложенията трябва да се напишат винаги с оглед на това, че вие не знаете колко време ще трае пресмятането на нещо и точно в какъв ред ще получите всичките парчета от пресмятането обратно при вас. Трябва да пишете нещата по такъв начин, така че резултатът от тях да бъде максимално инвариантен. Тоест, ако имате някаква задача, която пише в базата, пише някакъв запис в базата, трябва като пишете приложение, което да върви в клауда, трябва така да си напишете кода, така че този запис, ако се изпълни задача 10 пъти, да не се създадат 10 записа в базата, а да се създаде един път запис и да се презапише после 9 пъти. Добре, пак, за какво е подходящ клауда? Както казахме, винаги клауда е подходящ за... Не е подходящ за абсолютно всичко. Клауда е подходящ за чупане на числа в общи линии. Тоест, когато имате някакво приложение, сървърите, на които реално се изпълнява клауда, това е супер, но в смисъл това е клауда направен точно за такива неща. Освен това, ако имате някакви много бавни задачи, които искате да ги пуснете самостоятелно да си изпълняват, примерно, защото са много ресурсоемки, в такъв случай си сдигате някакви сървъри, изпълнявате ги и после спирате сървърите. Съответно, когато имате неща, които не върват през цялото време, имате някаква статистика, която се пресмята само веднъж дневно, в такъв случай си вдигате ресурси, пресмятате си върху тия ресурси задачата и после ги освобождавате.
кога не е хубав клада. Клада не е хубав за, както казах, single-threaded приложения, неща, които просто никога не са били писани с някаква сериозна мрежова свързаност в... Не е било предвидено това нещо. Типичен пример са класическите SQL бази данни, които като цяло не се представят добре в клауда. Също има неща, които изискват някакви специфичен хардвер, който няма как да достъпите в клауда. В клауда вие може да си наймете някакъв стандартен хардвер, не можете да... Ако имате някакви специални изисквания, няма кой да ви ги изпълни просто. Можете само много стандартни неща да си наймете в клауда. Също така, ако имате някакво приложение, което има някаква специфика, примерно пише много по диска или заема изключително много памет, тогава пак по-добре да си го хоствате на класически сървър, защото просто няма да получите тази перформанс от клауда. Когато имате, когато си вземете някакъв клауд сървър, вие го делите с още 10 души, те също пишат по диска и вие ще получите логично една десета от скоростта на ресурсите, така на средно ниво. Горе-долу това трябва да очаквате. Добре, значи, да кажем, че сме усвоили идеята на клауда, т.е. знаем как да си направим приложението, как да го структурираме, да бъде много паралелно, Не правилно, както има такова 3-tier приложение, имаме фронтенда го слагаме на клауда, той е някакъв статичен контент, правилно JavaScript и така нататък, няма никакъв проблем. Application серверите също си ги хостваме там, вдигаме, сваляме, в зависимост от необходимостта, това решава ли ни всичките проблеми? Не съвсем, защото в края на краищата данните са ни едни, данните са ни в някаква база. Лоша практика би било да вдигнем 100 бази, примерно, и много трудно ще менажираме данните в тия 100 бази, ако искаме да направим някаква агрегация върху тях, така че на практика винаги имаме една база и базите се оказват голям bottleneck в клауда. Какво е решението? Решението е NoSQL, като NoSQL не означава, че не е SQL, а означава not only SQL. Тоест, както казах в началото на презентацията, това е някакъв механизъм, с който се управляват данни, които просто са прекалено големи или неудобни за класическа SQL база данни. Примери за NoSQL база данни са Mongo, Hadoop, Postgres отскоро имат поддръжка за NoSQL. Като цяло всичките NoSQL бази данни, за да работят бързо, трябва да работят, трябва всичките данни, които пазите в тях, да могат да се побърят в рамта. Т.е. ако имате 100 гигабайта данни, трябва да имате сервер за 100 гигабайта RAM, за да работят нещата както трябва. Това е и пак причина защо не са подходящи базите данни за виртуални сървъри, защото един сървър с 100 гигабайта RAM виртуален ще ви струва адски много пари. Причината е много проста. Причината е, че не може да се сложат много такива виртуални сървъри на една физическа система. И съответно вашия cloud provider няма марш от това нещо. Той губи, нали, не може да продаде да запълни хардвара по оптимален начин. Нереално проблемата, той все едно, че ви продава една физическа машина, обаче той иска и той да има някаква печалба отгоре и затова излиза по-скъп от физически хардвар. Хубавото на NoSQL базите данни, обаче, е, че те работят, където и да ги хоствате, по възможност на физически сървъри, те много добре работят в клауд системи, защото са адски бързи, и адски паралелизирани. Може да си вдигнете, те могат да се паралелизират, т.е. там при NoSQL може да си разделите базата на 100 и самия NoSQL сервер вече менажира 100-те части и ви менажира заявките, така че те да се ротират по правилния начин. Така че реално може да скалирате хоризонтално, както и цялата идея на клауда.
също така имат, носиха обаче данни, имат страхотен дизастър, такъв high availability disaster recovery, което при класическите бази данни също не може да го намерите. Да, още едно предимство на всички обаче данни е, че можете, там няма задефинирана структура. Не като при класическите бази данни, където всичко е в таблична форма, знаете, там има задължително поле, форен ключове и така нататък, и не може просто да сложите каквото искате вътре. При NoSQL, NoSQL базите, точно това е идеята. Слагате каквото искате вътре. Оттам нататък вече какво сте сложили, как ще го извадите, се оставя на вас като упражнение. Това прави нещата много бързи, но и неконсистентни. Тоест, когато искате да направите някаква елементарна математическа операция, която в класическа SQL база данни е бърза, т.е. примерно да съберете някакво поле за имате 1000 потребителя и да съберете годините на потребителите, в стандартна база данни това става адски бързо. В NoSQL не, защото NoSQL база данни няма концепция за данните вътре, т.е. тя не знае, че това е число, че може просто да ги събере, и освен това тя не може да гарантира, че това число го има за всичките ви потребители. Също така NoSQL базите данни не са не ви гарантират консистентност на данните, за разлика от SQL базите данни. Затова, примерно, когато пишете някакво приложение, го слагате в клауда, когато имате някакви важни данни, неща, счетоводни данни, юзери и такива неща, които трябва да знаете наред ли всичко с тях или не, е добре да си ги сложите в SQL база данни, докато когато работите с някакви външни доставчици, примерно взимате данни от външни API и искате да ги пазите, това е хубаво да го сложите в NoSQL база данни, защото първо, защото може да пазите всичко и после да анализирате данните, и второ, защото нямате никаква гаранция, когато работите с някакъв външен доставчик на данни, дали данните, които ви дават, са валидни. Тоест, вие може да видите там външния доставчик, какво ви дава като данни, да си направите таблица в MySQL, която да ги пазите. И в един момент се окаже, че не може да ги пазите вече, защото вашия доставчик на данни е махнал на полето. В NoSQL базите данни също така няма и транзакции, което пак е проблем, когато искате да правите някакви по-сериозни операции, защото не можете да гарантирате последователността на действията, не можете да гарантирате, че нещата се случват на транзакционни блокове. Така че като цяло трябва така да си направите приложението, че да нямате много голямо доверие на това, което има в базата ви, но едновременно с това да работи. И последно, когато използвате NoSQL бази данни, се появява един нов проблем, че защото NoSQL базите данни ви предразполагат, и идеята им е да пазите всичко. И после вече, нали, те нямат структура, нямат нищо, вие пазите всичко и после почвате да проверявате наред ли всичко с тия данни и така нататък. И в един момент, както пазите всичко, се оказва, че данните пак стават адски много и искате да направите нещо с тях. Трябва да ги архивирате някъде. Традиционно за такива неща се ползват Data Warehouse услуги, които обаче в клауда няма как да ги ползвате обикновено, защото просто няма как да ги подкарате и са много скъпи. Това е съвсем друг пазар. Нали? Идеята на клауда е, че той е ефтин и вие затова го ползвате. И винаги съответно трябва да помислите какво правите с старите си данни. Това е един от първите въпроси, който трябва да си зададете, когато пишете едно приложение, е колко от данните ще ви трябват и какво ще правите за старите си данни. В нашия случай мога да ви кажа примерно, че реално от всичките данни, които имаме, се ползват горе-долу 4% и това са винаги най-новите 4% от данните. Всичките данни назад никога не се достъпват. И в един момент ние започваме да ни шунтираме на някъде, защото те не ни трябват за нищо. По този случай има
така започва да се появяват онлайн дата warehousing услуги, например Amazon Redshift, което е единствената сега, която съм имал възможността да разгледам, които ви предлагат много ефтин storage за бази и по-скоро за данните ви, така че вие може да си преточвате данните от NoSQL базите данни там. Те пак ще бъдат достъпни, ще бъдат бавно достъпни, но в сметка на това вие много може да държите там вече наистина достъпно количество данни, защото адски ефтин. И така, в общи линии, да, клауд е много як, надявам се, че ви убедих в това. И това е, въпроси. Няма въпроси? Целият клауд стана ясен. Всичко много бързо. Не очаквам.